град за Банско съм с автобус. Изключително удобно се оказва, много топло, приятно. Автобусът е полупразен, както се вижда. Но пък, какво това? Готино е някой да те вози. Първата ни спирка е Благоевград, където си взимам горещ шоколад от автомата. Вместо него ми носят какво? Топла вода, която аз ще си разтворя с чайче. След това сме на път към Разлог, където ще е следващата спирка. Отляво се вижда Рила. Аз съм отляво, от прозореца. Много е приятно. След малко ще видите и табелата за Разлог. Правим кратка спирка тук. И след малко поемаме към Банско. Ще видите и шапката на Пирин, по-скоро шапките на Пирин. И след малко пристигаме. И ето ме в Банско. Преди малко слязох от автобуса и вървя към центъра, където ще се настаня в стаи за гости Джолеви. И преди съм отсядала. Домакините са много приятно семейство. Стаичките не са претенциозни, но пък са уютни и за вечер-две стават. Интересно, че почти няма хора по улицата. Времето е хладно, ама не много. С едно леко яке съвсем спокойно може да се разхожда човек. Не се усеща зимен въздух, а сякаш пролетен такъв, знам ли. Много е тихо, много странно. Това е къщата музей на Никола Вапцаров. Идвала съм веднъж, даже с екскурзовод. Историята е интересна. Никола Вапцаров е всъщност с богат произход. Семейството му е било богато, но той самия се отказва, за да може да се присъедини към комунистическото движение. За съжаление, затвориха музея буквално преди малко и няма да могат да съберат печат днес. Да видя как работи приложението. Може би... момент. Има QR код. Сега ще пробваме. Я да видим. Окей. Сканирай с I Love Bulgaria app. Насиетел, не може ли? Не може. Ще видим. Добре. Също нещо интересно за църквата е, че над портата има полумесец изрисуван. Това е част от едно време традициите, когато българите не са можели да строят църкви, но за да се смилят на тях султана и вмъквали и мюсюлмански символи, за да може да си я построят. Дискотека The Club. Големи купони. На големи купони съм била тук. В по-ранните ми така по-младежки години се казваше по друг начин, но съм забравила как. И паметника на може би Паисий Хилендарски, не знам. О, Боже, колко неща не знам за Банско. Не е като да идвам за пръв път. Там насреща виждам един дядо Коледа, Господи. И след малко ще ви покажа и полумесеца над портата, дано да е там. Май полумесеца няма да ви го покажа днес, но все пак сме тук и напред е улица Пирин. Започва да става по-оживено. Ето. И след малко си пристигам на стаичката. Отворена е църквата. Света Троица, построена по инициатива на Лазар Герман от Димитър Доюб. 1820 или 35 година. Ще видим. Айде, ще се пробваме да покажем този полумесец. Пусти. Само искам да обърнете внимание как е изписана и колко е тихо. Ето.
Ето полумесеца, по средата кръста. И така се твърди и сега, дали е такава истината, но има и още няколко църкви, които съм разглеждала и които имат такива символи. Вътре няма да влизам, влизала съм. И така. Ето почти пристигам. Това е улица Гоце Делчев, успоредна на Пирин. Вижте колко е симпатично. А къщата, в която ще отседна, ето тази жълтата. И така, малко ще си почина, после вечерна разходка. Може би ще се заведа на вечеря. И толкова. До скоро. Сега искам да ви покажа стайчката. Само 35 лева на вечер. Ама за свой хор. Да. За един човек. Ето, едно чудесно, голямо легло. Ето, отсреща си имам туалетка с огледало. Имам си масичка с столове. Новогодишна украса даже. Между другото, в цялата къща не е махната новогодишната украса. Имам си една прекрасна тераска. Така сега така се вижда, но пък ето и планината се вижда от нея. Ха-ха. Така и... Ева е гардероба, hello. Ето ми мен. И една баня към стаята, която също е чудесна. И защо стопаните са номер 1. Аз съм идвала и друг път тук. Лиана Джолова и така. Ето, вечер е 6 часа. Започнаме да се стъмва. Така, първата ми цел е да отида до лифта. Сега разбрах, че отива на връщане до Бандаришка поляна 50 лева, обаче аз обичам да си проверявам на място. Така че това ми е първата спирка за тази вечер и после ще си купа нещо за ядене и ще си го направя в кухничката до стаята. Ще си обработвам видеа и ще си набележа маршрут за утре, като вариантите са два. От Бандаришка поляна до хижа Вихрен или до хижа Демяница. Гледам отзивите, хижа Демяница не се е променила особено. Да може и да не е Демяница, може да е хижа Вихрен. Защото ми се ще да разгледам пистите. Може би в някои от следващите седмици да дойда да покарам ски. Днеска не съм точно подготвена за това, но общо взето целите са тези. И да добавя, че въздуха мирише на пукащи дървета в камина. На борче. Изобщо на такава една уютна зима. Ето още има новогодишна украса по улицата. Това е улица Гоце Делчев. И така, после ще покажа цените за лифта, иначе 110 лева дневната карта, ако щеш. Ще видим. И така, намирам се на началната станция, гондолата, която всъщност тук се тръгва за Бандаришка поляна. Вижте горе как светят пистите. Всъщност не разбрах дали има нощна писта, но така да не ме интересува. Действително 50 лева струва еднократното изкачване и слизане до и от Бандаришка поляна. Аз обичам така да си питам, нищо че вече знам. Часът е 6:20. Преди малко този часовник показваше 5 градуса и толкова наистина. Много е приятно времето. Няма някакъв студ страшен. Ето, смени се. Само искам да... Не знам дали аз се чувам, но музиката от този лаунж бар, пълен с хора, е да, много силна. Значи тук караш ските, слизаш и се забиваш в бара. И може би след малко ще ви покажа и хората как се забавляват. Иначе направо може да си слезеш с ските от Бандаришка поляна. Направо докараха ми се ски. Ето, доближавам се максимално, не се чувам, но музиката е на макс и народът се забавлява. Ето и Кемпински Банско.
Малко ще покажа тук от района около гондолата. Много оживено. Има най-различни магазинчета, храна всякаква за всички. Има много хора, разбира се. Да. Забелязах, че проблем с паркирането е еднакъв навсякъде в тази държава. Не може да се спреш където искаш, но където има, пък са едни върху други колите. И друго нещо. Много турска реч чувам, което ме навежда на мисълта, че явно сме атрактивни за турците. Макар че, да знам, 110 лева за ски карта еднодневна. Всъщност аз нямам база за сравнение, не съм била по курорти в чужбина, но общо взето явно не е супер скъпо. И всъщност самата аз съм изненадана да призная, че е доста приятно. Има нещо, което ми навява за студентските години, стаите за гости, механите, има и от новото, има от всичко. Всъщност изобщо не е лошо. И така. Сега връщам се наобратно, като мисля да направя един тур по улица Пирин, която е по-оживената улица. И още обмислям дали да си купя храна и да си направя нещо в стаята или да седна някъде да изпия една бира. Ето тук, примерно, изглежда добре. Ама е навън. Май няма да е. Ще видим, ще видим. Ето, намерих си къде да седна, вежива къща. Изглежда приятно, има супи. Цените не са безобразни. Примерно една супа беше 6-7 лева. Салатите са на 12-15, но мисля, че за банско е окей. Сега ще видим дали ще ме обслужат и бързо. Добре. Да. Поносимо е. Ще пробвам малко от интериора да поснимам. Много е приятно. Просто тук има една каминка. Масите са всички. Аз съм така в един ъгъл, вижда се всичко. Въобще готино. И бирата дойде, и супичката. Изглежда добре. Пилешка с лимонче отстрани. Мисля, че започвам да съм много доволна. Дойде кучмака. Ще се пирова и вече съм доволна, че си купих нещо за ядене. За последно, за тази вечер, показвам с какво приключих. Калорична бомба, сладолед, нутела и йогурт с малина. Мисля, че е готино. Вечерята иначе и ми излезе 25 лева. Но все пак беше скромна. Една пилешка супа и една порция качамак, който си беше бая голям. И не е върха на сладоледа, но хареса ми. Ресторанта ми хареса, така че съм доволна. И за сега казвам чао. Утре ще се включа най-вероятно ще съм на Бъндаришка поляна, оттам към Хижа Вихрен. В Хижа Вихрен ще хапна, ще пообиколя наоколо и се връщам наобратно. Това е от мен. Чао за сега. Срам е да си призная, но часът е 10 без 10. Станах в 9. Спах си чудесно, като си бях легнала към 10 и половина. Сега се запътвам към гондолата, като по път ще си взема нещо за ядене, защото до обяд, където и да бъда, няма да мога да издържа. Друго за сега няма. До скоро. Да, пропуснах да кажа, че втората ми цел на тукашното ми пребиваване беше да пробвам GoPro, старата камера на сина ми. Закачила съм си я на гърдите. Ето, ще покажа. Ето я. Пробвах и разните там функции. Ще се опитам, докато вървя, да снимам с нея, за да видя как точно се случват нещата. Ето ни на Бъндаришка поляна. Току-що слязах от гондолата, както и си бях предположила. 40 минути чаках на опашка, 20 минути е от
Начална станция до Бъндарица. Пълно с хора, слънчево и много приятно. И малко под кръстите на Пирин. Така както споменах одеве на GoPro камерата, намерих пътя с питане. Иначе тях си тръмбувам по пистата Big Time. Само искам да видите този релеф. И аз продължавам напред. Наближаваме хижата. Хижа Вихрен. Ето малко се увелича да се види. Така. Абе, поуморих се. То не е лесно в снега да газиш, но пък може да е полезно. Иначе съм си опънала щеката отзад зад гърба и съм увила ръцете отзад, така че гърба да седи изправен, защото нещо ме понаболва. Ето още малко красиви гледки. Ще спра камерата, защото след малко влизам в хижата да си сканирам печат и да пия бира и да ям. И такива ни хубави неща, които обичам да правя по хижи. Хайде! Часа е 2:25. Прибирам се от хижа Вихрен в посока гондолата, последната спирка. Бъндаришка поляна ли е? Шилигарника ли е? В самото начало, един от предните видеа, когато се качих с гондолата горе, го нарекох Бъндарица. Ама Бъндарица е хижа. Така че там, където съм казвала Бъндарица и слизане от гондола, съм имала предвид Бъндаришка поляна или Шилигарника. Така, нормални са тия неща за моята възраст. Сега ще използвам лекия наклон на тази писта, за да сляза додолу, защото, както казах, хижа Вихрен беше затворена, нямаше нищо за ядене. От храна и бира в хижа Бъндарица се отказах. Там не съм сигурна, че храната е нещо, кой знае какво, както и не съм сигурна, че е отворена и работи. Затова слизам на гондолата и ще търсиме нещо. Ако не се хвана за главата от цени, ще се включа с една готина бира. Включвам се с последно видео от Шилигарника или Бъндаришка поляна. Слязах току-що ето по тази писта от края на червената лента. Бързичко стана. Със сигурност тук бира няма да пия. Чувате какъв е звука. А след малко може да видите каква е навалицата. Ето така. И това ми мирише на нещо скъпо, така че ще отправим към кабинковия лифт. И завършвам днешния ден след тази телешка супичка. И след малко с един голям бургер, една тъмна бира и 50 лева сметка.